Тъй тъжни са търняки нефът, нелепо почките мълчат. Разделят се войното и човекът, и всеки тръгва сам по своя път. Човекът по дела човешки, с другите подобни същества, а войното по тръбите тежки, надолу с другите война. След час човекът вече отгладнява, забравил е за своето войно, а войното също го забравя. Тъй сякаш те не са били едно, а може би скръбта е неуместна, а може би така е по-добре, а може и отново да се срещнат там, неде, сред лазурното море.